Здравейте, приятели! Днес ви показвам нашето новото табло. Виждаме както уникално изглежда. Колко има голям дисплей. Клиентска карта Twister Wash. Все, що има банковско плащане, се активира с този бушон. Пауза, вода, пяна, вакса. Доста много програми си има. Виждаме колко процента бонус има на тази карта. Клиента се знае колко бонуса. Да му сложим 5, 10, 20%. Тук же отбеляза колко процента се пише, коя клетка. Добре дошли. Сумата на картата. Натискаме пяна. Моментално системата переброява парите към времето на тази програма. Натискаме се вода. Различна стойността за минута време. Системата го переброява. Това е нашия петия модел. Не всяка компания може да ви покаже повече от 3 модела. А при нас са ти 5. Очаквайте скоро, ще има още нови новинки от компания Twister Wash. Благодаря за внимание.